И не мога да кажа, че аз съм хубав, защото те са придобити във времето. Всичко останало, което виждаш, са едни подобрения, които аз като художник, защото и татко беше художник и аз съм наследил рисуването, ръката от него, като художник много добре умело пипам и знам, че ако удебелиш веждата на един мъж, ако подчертаеш квадратността на брадата на един мъж, това са тайни, които аз сега ги издавам от кухнята на... Момчето записвайте. Да. Винаги той ще бъде много по-симпатичен. Ако ти умекотиш чертите, някои от чертите, ако изостриш от носа надолу, челюстта, брадата да е квадратно, ако горе умекотиш и направиш по-детски погледа, ако има неща, които аз съм ги направил, те не са мои, те са изкуствени. Аз съм с присъдени вежди, с татуирани, рисувани отгоре също така. Аз съм с разни неща в челюстта, в брадата, тук отстрани джаулайна и така нататък. Това не са естествени неща. И не мога да кажа, че аз съм хубав, защото те са придобити във времето. Колко подобрения имаш по теб? Много. И скулите не са мои, и част от устата не е моя, и повдигането на вежите. Но това са неща, които съм правил през годините, но много деликатно. Точно това ще кажа, почти никой не е Не можеш да разбереш. Да. Не можеш, ако не погледнеш мои стари снимки. Да. На мои стари снимки се вижда, че аз почти нямам нищо общо. Но вече имам скули, вече устната е по-рисувана.